Ще правим паркур. Чако там е там. И... това е моят приятел там. С малката... С малката точка. Добре. Той ще се качи някакви. Също трябва да сме бая внимателни и моля да се абонирайте за мен. За мен не се абонира. За него по-добре. Да, аз съм малко абонати. Той има 1000. Не, имам 500 и няколко. Да, той е с повече абонати от мен. Добре, слезнах. Сега аз мога ето така. Така. Също мога за това ще направя един като ето тук. Тук обратно точно, вижте колко му падна и това малко се оплати. Така че е бая опасно. И ако ви хареса този шорт, абонирайте се. Чао!